Наистина ли жените са по-добри в мултитаскинга, а мъжете в концентрацията върху една задача? И ако това е вярно, защо науката казва нещо, което може да промени начина, по който работиш и мислиш? Остани до края, защото един малък детайл може да те изненада. Изследвания показват, че при различни задачи женският мозък активира повече области едновременно. Учени са измерили притока на кръв и активността в човешкия мозък. Когато решаваш различни вербални и пространствени задачи, мозъкът може да използва повече зони едновременно. Това вероятно обяснява защо можеш да говориш по телефона, да мислиш за утрешния ден и да решаваш друг проблем едновременно. Но почакай, появява се един въпрос, който учените задават все по-често. Ами ако мултитаскингът всъщност не е най-ефективният начин на работа? Ново изследване показва нещо изненадващо. Всеки път, когато превключваш от една задача към друга, мозъкът губи малки части от секундата, за да се пренастрои. Тези малки секунди се натрупват и понякога могат да имат значение. Например, ако говориш по телефона, докато шофираш, една част от секундата може да е разликата между безопасността и сериозния риск. Много хора осъзнават нещо, което никога не са си задали като въпрос. Ако тази тема ти е интересна и искаш още научни факти, абонирай се за канала. Сега идва най-интересната част. Изводът е прост, но мощен. Мултитаскингът може да бъде полезен, особено когато нямаш избор. Когато се грижиш за деца или правиш няколко неща у дома, мултитаскингът помага. Но когато трябва да се концентрираш върху нещо важно, стратегията е различна. Истинската продуктивност често идва не от правенето на много неща едновременно, а от изключването на всичко останало. Когато трябва да пишеш, да мислиш или да решиш сериозен проблем, най-доброто решение може да бъде просто. Изключваш телефона и спираш известията. Резултатът често е много по-силен. Ако искаш да овладееш истинската сила на концентрацията и мултитаскинга, абонирай се за още видеа.